Здравейте, вие сте с предаването в развитие. Аз съм Веселина Спасова. Стартираме днешното ни понеделнишко издание с обзор на важните теми от терминала на Bloomberg. Тя ще ни ги представи Антоанет Василева, която вече е в студиото ни. Здравей, здравей, Антоанет. Какъв е днешният ти подбор на водещите теми от терминала на Bloomberg? В днешния обзор на водещите теми в терминала на Bloomberg ще видим как поредицата от пропуски се отразява върху развитието на Boeing. Ще разгледаме какви са плановете на UBS за по-голям бизнес в Китай и ще завършим с една новина от автомобилния сектор, къде се позиционират Tesla и BYD спрямо Volkswagen в глобалната надпревара за електрическите превозни средства. Звучи наистина интересно и разнообразен днешният ти обзор. Да започнем с една от водещите теми. Всъщност, Boeing, чийто изпълнителен директор имаше наистина страхотни планове за завръщане през 2024 година, като че ли претърпя удар в това отношение. Каква всъщност е потенциалната заплаха за доверието към компанията след, разбира се, последните събития? Само за няколко месеца Boeing претърпя поредица от пропуски в качеството, които заплашват да подкопаят доверието в производствените умения на най-големия американски износител, особено в самолетите 737 Max, които са важен източник на средства. Последният и най-сериозен инцидент се случи на 5 януари вечерта, когато панел с формата на врата се откъсна, докато самолетът 737 Max 9 на Alaska Airlines се издигаше от Портланд, Орегон. Регулаторните органи реагираха бързо, като приземиха 171 самолета от този вариант по-малко 24 часа след инцидента, включително целия флот от самолети 737 Max 9 в САЩ. Въпреки че никой не е бил сериозно ранен, властите твърдят, че късметът е изиграл голяма роля за това събитието да не се превърне в трагедия. Как смяташ този инцидент и всъщност какво терминала смята този инцидент? Ще се отрази наистина на плановете на изпълнителния директор на компанията? За главния изпълнителен директор на Boeing Дейв Калхун, епизодът с Alaska Airlines е поредният удар върху усилията му да стабилизира компанията след половин десетилетие на сътресения, който идва само няколко дни след началото на новата година, обявена от него за решаваща за обрата. Boeing все още усеща отзвука от двете смъртоносни катастрофи на самолети 737 Max преди почти 5 години, които разклатиха доверието в компанията. Сега напрегнатите отношения на Boeing с най-големия му доставчик Spirit AeroSystems Holdings ще бъдат подложени на нов контрол. Тъй като кризата в доверието се задълбочи през уикенда, Калхун отмени годишното изнесено заседание на висшето ръководство на Boeing, което трябваше да започне в понеделник край Сан-Диего. Той призова служителите на среща на всички служители, които ще бъде излъчена по интернет от завода на Boeing за 737 във вторник, където той и други висши ръководители ще разгледат трагичния инцидент и ще потвърдят ангажимента на Boeing за безопасност, качество, почтенност и прозрачност. Има ли яснота какви са причините всъщност за инцидента и в общи линии какъв е отзвукът от него? Макар че през последните години Boeing постигна напредък, ситуации като тази ни напомнят, че трябва да останем фокусирани върху това да продължаваме да се подобряваме всеки ден. Това заяви Калхун пред служители в съобщение, разпространено в цялата компания от неделя. Разследващите се опитват да изяснят какво се объркало в самолета Alaska Max 9, който е бил в експлоатация по-малко 2 месеца. Производителят на самолети също така подготвя съобщение за много оператори, в което се посочват необходимите проверки, преди да бъде разрешено на голяма част от флота на Макс 9 да възобнови полетите си. NTSB, която пристигна на място на инцидента в Портланд, в рамките на няколко часа ще проучи производствения процес на Boeing за 737 Макс 9, докато разследва какво може да е довело до избухването на панела. Особен интерес представляват компонентите около отвора на вратата, включително пантите и ограничителни елементи, както и системата за повишаване на налягането. Това заяви Дженифър Хоменди, председател на Агенцията за безопасност, на пресконференция в събота. С какво, Антоанет, обаче се отличава самолета Макс 9 по отношение на сигурността?
В разтегателния МАКС 9 клиентите могат да изберат допълнителни аварийни изходи, за да могат в кабините да се поберат повече места. Alaska Air и United Airlines Holdings избраха да покрият отвора под формата на врата с тапа, която не се забелязва от вътрешността на самолета. Според Крис Брейди, бивш ръководител на Комитета за безопасност на полетите в Обединеното кралство, шарнираната част е закрепена с 4 болта и се отваря отгоре навън. Трябва да имало нещо наредно с поне един от тези болтове. Това казва той в видеоклип, публикуван в YouTube. Спирит се бори с проблеми с качеството, голямо текучество на работници, трудовите конфликти и финансовият стрес след пандемията COVID и приземяването на 2019 МАКС. Новият главен изпълнителен директор Пат Шанахан раздвижва операциите и сключи нов договор с Боинг, за да подобри положението на най-големия си доставчик. Какво последва като световна реакция след този инцидент? Оплахата в Аляска Ер накара американските регулаторни органи да разпоредят спешни проверки на около 171 модела МАКС 9 на Боинг по целият свят. Въпреки че прекъсването на въздушния транспорт вероятно ще бъде краткотрайно, проверките отнемат само 4 до 8 часа на самолет. Последиците вероятно ще продължат да се усещат, когато Калхун очертае пред инвеститорите пътната си карта за годината по време на разговора за приходите на 31 януари. Боинг заяви, че подкрепя заземяването и че е в тясна връзка с регулатора и с клиентите. Техническият екип от американския производител на самолети подпомага сондата. От своя страна Калхун, който ръководи Боинг от началото на 2020 година, преди това предупреди, че пътят към светлото бъдеще ще бъде неравен. Има ли, Антуанет, яснота относно това, какво може да е причинило повредата, какви са евентуалните грешки, които са били допуснати? Все още е твърде рано да се каже какво е причинило повредата на тапата на вратата по време на полета на Alaska Air и дали Boeing или Spirit са допуснали критични грешки. Boeing носи крайната отговорност за осигуряване на летателната годност на въздухоплавателното средство. Всяка струя при окончателното сглобяване се подлага на тестове под налягане, за да се открият течове и да се гарантира, че вратите всъщност са уплътнени. И след трагедиите на МАКС, инспекторите на Федералната авиационна администрация трябва да се произнесат. Какви ще бъдат последствията за Боинг от поредицата от тези кризи, през които преминава компанията? Една от последиците от инцидента с Alaska Air може да бъде по-бавното увеличаване на темпа на производство на 737, отколкото Боинг е планирал за тази година. Производителят на самолети е изправен пред огромен натиск да върне темповете на работа на заводите си през 2019 година, в момент, когато клиентите се нуждаят от най-новите самолети, а инвеститорите очакват рязко увеличение на генерираните парични средства. Последствията могат да отнемат много време и да доведат до отклоняване на ресурси. Докато се разгръщаше последната криза в МАКС, шефът на отдела за търговски самолети на Боинг, Стан Дил и брат Макмълън, старши вице-президент по продажбите, ръководеха екипи от хора, които се опитваха да държат клиентите в течение на бързо развиващите се събития. Часове преди Федералната авиационна администрация да предприеме действия, United Airlines, най-големият оператор на варианта МАКС 9, вече беше започнала да извежда самолетите от експлоатация по указание на Боинг, започвайки с 5 МАКС 9, построени в подобен период от време като самолета на Alaska Air. Инцидента наистина е голям по мащабите си. Разбира се, ще окаже неимоверен ефект върху компанията и върху това, което обсъждахме с теб до сега, именно имиджа, доверието към нея. Разбира се, ще проследим ситуацията. Да погледнем към следващата тема, която си приготвила за днес, именно UBS, която планира да разшири бизнеса си в Китай. Всъщност, в какво се изразяват амбициите на кредитора? UBS Group AG има за цел да развива бизнеса си с управление на активи в Китай, въпреки забавянето на икономиката и недостига на сделки, които натежаха на някои кредитори от Уолл Стрит и Европа в страната.
Китай е ключов стратегически глобален пазар и е място, където искаме да правим повече. Това заяви Юджин Сиен, ръководител на UBS за Китай, в интервю за Bloomberg в рамките на конференцията на банката за Китай в Шанхай в понеделник. Особено искаме да разширим платформите за управление на богатство и активи в чужбина, това заяви още той. Коментарите му идват след като миналата година Credit Suisse уволни целия си екип за управление на благосъстоянието в Китай, тъй като UBS реши да приема служители след сливането на фирмите, съобщи Bloomberg. Американските и европейските банки ограждат операциите си в Китай, тъй като се опитват да се справят с повишеното напрежение между двете най-големи икономики в света и по-строгите регулации. Как компанията изпълнява тези планове за присъствие в Азия? Миналата година UBS подписа меморандум за разбирателство за сътрудничество с Industrial and Commercial Bank of China, за да обслужва своите глобални и наземни клиенти, каза той. Сделката е част от многогодишни усилия за увеличаване на присъствието на компанията. В Китай са нужни години, за да се развиеш там, където сме ние. Отнени повече от 3 десетилетия, допълни още Циен. Компанията също така е постигнала добър напредък в консолидирането на операциите на Credit Suisse, което я поставя в добра позиция за използване на бъдещи възможности. UBS, която все още не е сляла под разделенията на Credit Suisse в Китай, трябва да продаде предприятието за ценни книжа, тъй като вече контролира едно в страната и не може да притежава два лиценза за една и съща дейност. Според Циен, UBS обсъжда с китайските регулаторни органи варианти за бизнеса с ценни книжа на Credit Suisse в чужбина. Наистина компанията продължава да се развива след, разбира се, и придобиването на Credit Suisse и ситуацията разиграва се около банковия сектор. Да погледнем с теб и към едно интересно състезание, именно от преварата при електромобилите. От една страна имаме Tesla, BYD. Виждаме, че там ситуацията се развива наистина бързо и конкурентно. И в случая намесваме и Volkswagen. Каква всъщност, какви са параметрите на тази надпревара именно с тези играчи? Борбата за лидерство в продажбите на електромобили ще бъде надпревара между две компании поне през следващите няколко години, като според Bloomberg Intelligence Tesla и BYD ще останат далеч пред Volkswagen, въпреки че Tesla изостава от BYD по продажби на електрически превозни средства с батерии през четвъртото тримесечие. BYD очаква американската компания да запази предината си на годишна база до края на десетилетието. Анализаторите, ръководени от Майкъл Дин, смятат, че Volkswagen вече не е претендент за короната на електромобилите, въпреки че очакват моделите с двигатели с вътрешно горене да продължават да доминират в приходите на индустрията. Засиленото съперничество между BEV вероятно ще предизвика силна ценова конкуренция, която ще окаже натиск върху маржовете, а пазарите на BEV може да останат фрагментирани, като Tesla ще бъде единственият истински глобален играч, докато старите автомобилни производители не пуснат мащабируеми платформи следващо поколение през 2026-2027 година, пише Дин в доклад, публикуван днес. За сега очакванията за растеж на BEV могат да бъдат притъпени поради апатията на потребителите към липсата на бързи обществени зарядни устройства и високите цени, въпреки че Китай е изключение. Как Антуанет се позиционира именно Volkswagen на този пазар? Мнението на BI за позиционирането на Volkswagen в областта на електрическите превозни средства се влоши значително през последната година и половина. През юни 2022 година Дин прогнозира, че германският производител ще изпревари Tesla през настоящата 2024 година. И всъщност този, който изпревари Tesla, BYD, не успява така да сбъдне прогнозите, които направи именно експерта през 2022 година. Много ти благодаря, Антуанет, за твоя днешен обзор.